Добре. Еми... Секси там. Минаваш на червено, какво? На жълто. На розово беше. Направо беше розово. Секси ритъм, ритъм, секси ритъм. Крис е супер за изпит. И ти си супер за изпит. И аз съм супер за изпит. Само ще да се подстрижа ли? Мога с машинка. Аз се опитах сега с подане на газ. Това не подаде достатъчно газ и издържа се едните ли достатъчно. Може ти беше комбинация, защото едните да сякаш го постави. Не издържа достатъчно. Още трябваше... Още газ трябва. Не, трябваше още за секунда да сдържиш се едните ли. Една. И сега аз ти казвам, искам да продължим направо. И сега тук мога да направя малък анализ. Аха, тази лента е само за надясно завива. Тоест аз като потегля трябва да се озова в коя лента. Ако има две, трябва да се озова в дясно. Това мога да го предвидя още от сега. Защото виждам, че виж, лявата също продължава направо. Все още преди всяка си подам на преди да вляза в дясна. Бе, това парче по принцип ма видео, не знаете. Не го знам. Много сте млади. Реално, ако ме намажем с крем за подмладяване и ще ставите бебета. Аз трябва първо да се обръсна. Да, бейби фейс ли си? Какво? Хареса ли ти? Аз се карам докато те се оправя. Да, много ясно, нали ти няма плащаш ремонт? Да. The walls are closing in. Завиваме към. Защо се изгразим? Това не искате утре да изпрати. Лошо ли сте си? Взема точки, давам газ, като трябва да... Няма защо да даваш газ. Точно за това има кола. Ми изчакваш. Защо имаш пари да даваш пари за изпит? Ще изчакам и още 5 коли ще ме ще изчакаш, да, не бързаш. Утре не бързаш. Утре нямаш работа бърза. И ако правя пожар с големи думи, сори, гори, мирише ми на изголели гуми. Тук гледаш ли какво става? Имаме, аз съм Васил Найденов, това е абсурд. Всичко видях. Всичко видях! Аз те гледам. Наляво завиваме. Аз те гледам нещо да... Всичко видях. Просто мога да усетя, че искаш да кажеш нещо. Не, нищо не искам да кажеш. Просто никъде няма... Къде смяташ да завиеш? Само искам хубаво да се огледаш. Къде смяташ да завиеш? Там. Мола? О, да, там. Така че... Ще се оглеждаме. И ти пречи, че се оглеждаш, нали? Да. Трябва да спреш да се оглеждаш. Ме те почти да караш затворно очи. Така, Jesus take the Кажи ми, wheel. ако ще се босна. Не, няма проблем. Те не трябва да гледаш във фаровете на колите срещу теб, а трябва да си гледаш пътя срещу теб и че можем да използваме фаровете на другите като удължение на техния автомобил.
Разбра ли какво е много? Тяговете на другите като удължение на техния автомобил. Да, т.е. ако завивам някъде, преди да видя самия автомобил, ще мина фарбата. Да. Всичко, което казва до сега е нормална логика. Еми да, нормално. Айде паркираме тук вляво да паркираме. Между двете? Да. Веднага почваш да въртиш. Добър шофьор ще стане от теб. Ако махнеш егото. Аз нямам мега. Аз имам хубавия навик да те дразня, а той е различен. Ти мен да ме дразниш. Много вода трябва да изпиш. Тук горе-долу някъде. Като от лявата страна не мога да прицелна. Добре, коя ти е любимата чалга песен? Надявам се. Чалга не слушам. Нито една чалга. Стига сега, Азис не може да слушаш. Не слушам Азис. А какво слушаш? Слушам каквато и да е Немско. Наляво за Да. А? Сега са. На сървета ли са? Кисели кръстовички. Не ми работя, ама се имаш, но спира да ма... Не, представи си кисели кръстовички. Представи си как ти е кисел в устата. Още повече ми се закаха. Сега си представи тогава птеродактил. Птицишовка, знаеш ли какво? Птицишовка. Знам какво е. Капибара. Даме капибара. Дай наляво за да видя. Не, тук не, там на канала. Тази женичка, ще пуснем ли тази женичка, Тази женичка. Пусна си да види. Наляво за да видя. Ето тук преди казалата. Знаеш каква е маркировката от транспорта? Ще мога ли да завина? Можеш, да. Ти си професионалист. Другите да го мислят.